Колко от вас са чували за 5-секундното правило? От личен опит мога да ви кажа, че това е брутален инструмент и изненадващо силен механизъм за действие. Истината е проста. Когато в ума ти се появи някакъв импулс да направиш нещо, да започнеш, да изкажеш мнение, да предприемеш действие, имаш много кратък отрязък от време преди мозъка да включи спирачките по-късно, не сега, няма смисъл, не е това правилното, хиляди оправдания. Всъщност 5-секундното правило прекъсва тази верига и виждаш импулса, реагираш и не даваш шанс да потънеш, да се отдавиш в оправдания, а всъщност превключваш от мислене към действие. Това не е мотивация, а е проста техника за инерция в правилната посока. Колкото по-често я използваш, толкова по-лесно става да се движиш напред и да се бориш със себе си всеки път, да се предизвикваш, да ставаш по-добър и най-важното – правиш действия. Тайната на успеха.